Привет на всички! Отново сме на път. Но този път на къде? Да открием Bike Season 2024, както се казва в известните предавания. Днес е 29 април, понеделник, и с бат Петю сме се запътили към язовир Батак с идеята днес и утре да закрием костурски риболов, тъй като забраната за лятно размножаващите се риби на язовир Батак не влиза 15 дни по-късно, както повечето от вас знаете, поради надморската височина, и на 1 май успешно да открием щукарски сезон 2024 година. Ние тръгнахме първи, втората част от групата ще се присъединят към нас по-късно днес. Останете с нас, за да видите как ще протекат следващите няколко дни. Не забравяйте да се абонирате за моя канал от бутончето Subscribe, а цъкайки към банката до бутончето може да получавате първи известия, когато кача нови видеа. Останете с нас! Вече сме на място, където трябва да сме. Паркирали сме, почнахме леко по леко да оправяме, където долу паркирани, но духа страшно много. Нямам идея дали ще спре. Малко по-късно, ако спре и ако има време около час и нещо за някой кратък риболов, мога да обувим тук в заливчето, да пробваме да кажа какво мога да излезе, но ако няма, ще остане за утре. А сега... Това е положението. За съжаление, това е положението. За сега разпъваме лагера, по-точно той си е разпънат, пригодяваме си какво трябва да се пригодяваме и ако няма да влизаме. Това няма го сложа. Така, сега е време да направим спалната ми за следващите 2 дни. Понеже времето е студено, още не съм сигурен дали искам да спа на палатка. Да се заспа в колата. Вече съм го правил един път, знам как точно да си нагласа всичко. И сега ще го направим. Сплакваме, сега ще напълним водичка, да направим едно леко следобедно кафенце. Вятъра взе да намаля, което означава, че мога да имаме късмет да направим час и половина риболов в Плиткажа. По принцип е чиста, но все пак да изплакне, нали, ако има някакъв прашоляк, нещо да падне. Дай сега направим кафенце. Дай нож сега. По принцип това са на Байти Петю мурафетите. Ще пълним с ръка. Какво да правим? Взима се чашата. Понеже съм бивш бариста, тъпчим. Нищо не направихме.
Не се смей. Добре, ще свърши работа. Не мърдам никъде без кафеварката си. Ох, мали. Няма ли го малко? Ще се запалим, бе, няма ли го малко? Чакай! Мамино златно! Un amore grande. Еспресо италиано. И наравно с щукарския сезон откриваме и къмпинг сезон 2024 година. Уху! Ето го очаквах някой да го смен. А, ти още снимаш ли, бе? Забравих какво ще да кажа. Както и да е. Няма как да сме без огън, тъй като това повдига страшно много настроението, понеже все още не е толкова топло и духа доста студен ветрец, но когато сме облечени добре, няма абсолютно никакъв проблем. Машините са заредени. Стискаме палци. Не, това е кръстосо ми пръсти. Стискаме палци от устната да няма толкова вятър и да успеем да влезем на вода. Останете с нас. Привет на всички! Правим се директно включване от 1 май. Вчерашния ден, 30 април. Леко попрескочихме, понеже не беше толкова благоприятен от гледна точка на риболов и почти нямаше абсолютно никакъв риболов, бих казал. От деня, в който пристигнахме от 29 април вечерта до тази сутрин не спря да вали, буквално не спря. Вчера сутринта имаше лек промеждутък от няколко часа, в които дъжда спря и водата доста по-тихна. Без никакъв вятър, без абсолютно никакви вълни. И се възползвахме вчера сутринта да влезем малко, да направим някой евентуално костурски риболов, който също беше без успех. Поне за мен. Венци единствено закова един хубав трофейен екземпляр, който мога да кажа, че беше около 50 см. Чакай, чакай! Чакай, чакай. Ау, без сонар ги усещам. Човек, имах предчувствие, че ще ми удари. Си малата човек. За тук целя. Готов си. Колко моя е? От 4 каяка имахме за целия риболов от 3, максимум 4 часа, даже няма и 4 мисля. Имахме по 4-5-6 удара, причупвания, включително и този голям костур. След обяд времето беше доста лошо, много валеше, много вятър и решихме въобще с нощи да не влизаме и да оставим за тази сутрин, като идеята ни беше времето да бъде доста по-добре тази сутрин. Както виждате в момента, времето изглежда чудесно и в момента сме на вода и днес ще наблегнем главно на щуките, надявайки се успешно да открием този сезон. Почти всички каяци сме на вода. 5 каяка сме в нашата група. 3 каяка хванаха в една посока. Ние 2 каяка ще хванем в коренно различна посока, за да се разпределим, да обловим максимално повече места. И да видим как ще протече днешния ден. Ще успеем ли успешно да открием щукарски сезон 2024 година. Останете с нас, за да видите как ще протече риболов. Опа.
Няма нищо за сега. Що какво? Ми за сега няма. Ама като ти казвам няма, хич няма. Има. И вътре, страхотно. Хванах! Ай, първата штука за сезона. Страхотно. Добре. Че и хубава даже. Ай, вътре. Е задължително. Как се омота така? Добре, това ще го правим след малко. Открихме първото штукле за сезон 2024. Измерихме я точно 68 не, извинявам се. Малко напред. 65 см и 6. Време е сега тази красавица да си отива. Айде, мечка. Даже ме изпръска. Топ. Браво, е! Сърце мое! Брадър, ако нямаш против да си ми върнеш метъра. Давам ти го веднага. Дай съм ти го приготвил. Петя, я пази само пръчката. Оп, бутни леко. Тъй. Панама ли си? Да. Ще се обадасите на минута, става ли? Ще се обадасите на минута. Скача ли тази штуравица малка? Обаче нещо е хапал. Хапало ли? Да. О, дали няма слоса големия силикон? В сетката. Виж. Не, аз си го е за по-голям. Виж тук отзад. Е тук, дет ми е палец. Хапан е, верно. Да. Ще е хапал с някакво по-голям крупен. И тук, и виж, и тук е хапан от тази страна. Че съм да мерна колко е? 60? Или? 60. 60. Моля, ама да пораснеш. Айде, бейби. Вътре. О, вътре. Топ. Топ. По-маничка, но пак става. Опа! Добре пак, бе. Ох. Даже страхотно. Чакай, милички, чакай. Чакай, миличката.
клонница. Оле, цялата блесна вътре, брат. Еми, ще влада с подръчни средства. Това е най-добрият вариант, който се сещам за момента, без да я разърне повече хрилети. Вадим и от тук се опитваме да изкараме тройката безвредно. Миличка, искам да оживееш. Моля се. Не съм ти наранил толкова хрилете. Искам да оживееш. Айде. Приятели, в някои случаи, както се случи в момента, щуката беше налапала при мамката цялата блеснацки надълбоко и самата тройка, куката се беше забила директно в хрилете. Опитах се да изкарам, по някакъв начин да манипулирам, като изкарам самата кука през устата, да бръкна по-дълбоко, но това не се получи, за съжаление. Наистина беше много кофта забита куката и единственият вариант, който беше да стигна, да бръкна през хрилете, възможно най-внимателно, без да уврежда хрилете на рибата, с клещите да изкарам от халката куката, да изкарам блесната през устата и от външната страна на хрилете, през хрилете да изкарам тройката. За щастие рибата отплава с 200 и съм много щастлив, че не пострада. Може малко да съм и нареднил хрилете, докато вада, все пак нямаше как, голяма тройка, но се надявам, че ще се възстанови по най-бързия начин. Продължаваме напред. Добро утро, приятели! 2 май, втори ден от новия щукарски сезон. Аз отново съм на вода. Кратко резюме за вчерашния ден, за 1 май, за официалното откриване на щукарския сезон. Не много силен риболов, въобще не силен, бих казал. Но успях да открия официално с две така прилични щучки. Едната от която беше 65 см, а другата 50 см. Като двете риби буквално успях да ги хвана в последните час и половина преди завършването на риболова. И бих казал, че от сутринта до след обяда работите вървяха на доста брутално капо. Но се вратнахме през едно заливче, където успях да реализирам проведната, малко по-голямата, която беше 65 см. И малко след това и другата, която беше малко по-малко, около 50 см. Плановете с момчета ни бяха вчера над вечер всички да си тръгнем, да напуснем бойното поле, но тъй като не останах особено доволен от вчерашния риболов, реших да остана за още един ден и да се опитам да подобря резултата. Момчета се тръгнаха с нощи, аз останах да нощувам в Батак. И тази сутрин, както виждате, рано съм на вода, за да подобря вчерашния резултат. Направих си някакви изводи, някакви наблюдения за вчерашния риболов, за поведението на рибите, горе-долу на каква дълбочина стояха, горе-долу на каква дълбочина взеха и двете риби. И мисля днес да наблегна на това нещо, за да подобря резултата, макар че, както знаете, ден с ден не се връзват, така че дори днес бих казал, че резултата може да е много по-зле от вчерашния, но това няма абсолютно никакво значение. Важното е, че сме на вода, важното е, че сме сред природата, както го казвам в повечето пъти, не сме затворени вкъщи и най-вече правим това нещо, което ни доставя удоволствие, това нещо, което обичаме. Останете с мен
за да видите как ще протече днешния риболов. Дали ще имаме по-добър успех от вчера или ще хванем дедовия. Скараме малко силикончета. Няма да е зле. Може да го пробваме. Може да го пробваме. Така, тъй като искам да прикарам примамката по-близо до дъното, мисля на това ушенце, което е пригодено отдолу, да сложа едно леко утежнение. Тя си пада, но в същото време пак си работи. Измислили са го хората. Аз понеже обичам да гледам какво се случва водата докато лова. О, вътре. Да. Чакам толкова плитко ли да. Тъмън се отпуснах. Окей. Явно това е стандартния размер на всичките. Да. Добре. Доста бих казал, естествено, че се умота. Първата риба за деня. Най-накрая, след толкова мъки, я пускаме и си отива. Айде, миличка. Стой. Стой. Айде. Браво, бе! Само ми се правиш тук на умрява.
Ох, добре. Добре. Тази е по-хубава. Тази е по-хубава. Тази е много хубава. Явно искат по-мънички примамки. Явно искат по-малки примамки. О, да, тази е по-хубава определено. Не, също. Какво направи? Не мога какво направи. Да. Еми. Не искат по-малки примамки. По-малки примамчици. Или просто сега се активизирах. Сега ще стане ясно. Добре, как така ги правите тия номера, ми кажете. Добре, откачи се. Добре. Направихме няколко снимки. Тази също си отива. Айде, миличка. Добре, запомни се правят така номера, ли ще ги отреп. Малко не се изправя, ще се схванах. И баси не остана. Не съм от куклиното шоу с Жабога, Кермит, Пиги и Депик. Имам раперски трик. Лепи ми текста като на колит. Един от най-добрите в играта, един вид. Ще хванем ли още една да направим хет-трикче? Аз мисля, че ще хванем. Gotta get to your heart. Този път видеото го завършваме по този начин, тъй като бързах по най-бързия начин да се изнеса от язовира, тъй като отново започнаха да се въртат мухи в главата ми, за да остана още един ден и да ги направя 3. Но понеже имам да върша доста неща в Пловдив и трябваше да се върна обратно и затова натоварих каяка и се прибрах по най-бързия начин. Кратко резюме и за днешния ден. По същия начин риболова не е толкова силен. Рибите стоят на различни дълбочини, което ми направи впечатление, но също така ми направи впечатление, че различните райони в язовира държат различна температура на водата. И мисля, че това именно е причината рибите, някои риби да стоят на 4-5 метра дълбочина, други да стоят буквално на 1,5-2 метра. Но определено им трябва още някоя друга седмица за да запостопли малко водата и да започнат да се хранят по-активно. Това е от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Надявам се съвсем скоро да има и още по-ново видео. До скоро!